Аз съм Тринатор БГ и започваме с втори епизод на Майнкрафт оцеляване. С мен, както винаги, ще играе Мариджан Скот Хил. Здравейте, хора! Сега тук сме направили нещо като пещера, започнахме да правиме. От тук ще добиваме камък, понеже няма да правиме къща, ще решихме да направим цял замък. Да, ще е най-добре. Ще бъдем по-защитени. От грипари. Да си го направим с обсидиан. Да, бе. Чакай тук малко да оправя таван. Чакай сега, аз направо ще направя една лопата. Ами да, направи си, аз ти казах, че ще ти е нужно. Ама нямам пръчки, стой, чакай. Оставай. Оре, бе. Тук нещо има някакви проблеми. Какви са те? Де разнам? Какво е това, бе? Това дърво е ненормално. Какво е това, бе? Това не е... Готово. Това е много трудно. Знам. Знам, ама е като на компютър, не съм го включила. Чакай малко. Има много малко кол. Трябва после... Леле, колко е трудно така. Добре, що са го направили на новата версия точно? Така. Хора, моля ви, ние сме нубове. Да. Питайте ни, кажете ни изобщо как да оправим това. Защото е ужасно. Защото на мене не е точно така и миналото видео не беше така. Не знам. Да. Нещо... Не бе, сигурно, защото влизам от тук, а не Сигурно сме пипали от нещо от настройките. Кажете ми. Пишете в коментарите. Да. Чакай аз да пробвам тук дали ще бъде по-различно. Той е станал като на компютър, човек. Гледай. Той е станал като на компютър. Оле-ле. Нищо, карай. Аз поне намерих желязо. Добре, дай аз тук да изравна са това. Тавана, че няма Значи нещо. намерих... Тук направих малко проблемче. Какво е то? Поддъпчих тавана. Какво правиш, бе, човек? Спокойно, бе, сега ще го запълна. Не се притеснявай. Ти там си копай. 8 желязо. Мен за всеки момент ще ми се щупи кирката. Така. Аре, отивам за нова кирка. Айде. Аз стигнах. Няма го оправям то таван, писна ми. Само там така. В някой друг път. И аз щупи този камък и там, че не можем да минаваме. Кой бе? Виждаш ли? Това ли да? На мене не е така. Ама махай горе тия, че си удряме главата. Знаеш колко е изнервещо. Така ще ги... Добре, ти дълбай от двете части надолу, окей? Чакай, от тук ще почна сега. От тук. Че искам много камък да събера. Поне 4 стака ми трябват, за да го започна. За да го започнеш само. Еми то си е трудна работа. Аз трябва там кули, стени. Знаеш колко е гадно. Понякога като не е симетрично и... Ти е много лошо. Всичко трябва да е симетрично. Да мога да се чува вибрирането, защото просто ясно знам. Да, като щупиш блокче се чува едно вибриране. Трябва да... Не знам дали вие го чувате. Сигурно не го чувате, То е съвсем леко. Ние едва го чуваме, пък... Не, то се усеща, то не се чува. То се усеща по-скоро. Та кирка скоро ще свърши. Трябва... Ако искаш направи няколко. Направи там 4 кирки. Човек, аз вече почвам... Ти какво правиш? Аре, отиди... Чакай, да, аз и съндъци ще направя тук. После ще отида да... Да знаете, след като направим крепостта, това тук помещение ще се превърне в склад, в който ще седат само съндъци. За сега това ни е дома. Трябват ни легла много. Навън кълня миналия епизод видяхме овце.
Така че, Имаме желязо, можем да острижем овце. еми, ама при тебе ли е желязото? Защото аз нямам. Да, спокойно. О, още желязо. Тук, какво ще да правя? Да, кирки. Как се прави за това, 14 желязо. Тъпите пръчки. 7 за тебе, 7 за мене. Ето така. Разбрали, аз после ще видя как се оправя това. Моля и пишете ни в коментарите, че е Да. много различно. Не, то сигурно сме натиснали нещо в настройките, така че... Явно. Да. Ще направя тук са 2 кирки. Защото ние преди това ги оправим. Не лопати, бе, не лопати, бе. Нищо. Как го ще да правя лопати? Леле, как се пребахме. Нищо. Ох, мен почти ми свърши кирката. Така. Човек пак ми свърши кирка. Направих една кирка тук. Може ли още една? Еми, ако успея да сложа пръчките... Чакай, ще ти помогна. Я, пробуй. Да. Сетих се. Ох, много е трудно това. Да, бе, знам. Ай, най-после. Ела сега, тук съм ти я метнал. Ела да си я вземеш. Сега трябва да отидем нагоре. Еми, отивай. Там до крафтинг тейбъл съм ти я сложил. Ох, трябва да щупим тия. Да, знам. Вкарай, по ще ги чупим аз. Дай къде? Там горе на крафтинг тейбъла. Чак там ли бе? Аре, с малко ще се поразтъпчиш. Аз ще си направя... Ти долу, намери ли нещо ценно или? И желязото, ако е ценно. Що да не? Еми, От начало е. аз направих 3 кирки. Като намериш пещера, внимавай, чули. Или, да. Да идваш при мене. Да. Ми викни мене, защото... Аз съм хаха фигурно. Ти като видиш пещера си толкова учен да влезеш вътре. Аз съм от лакомвел. Имам само една факла. Ох, аз имам 2. Дано да не ми свършат скоро. Ще си направя след малко. Ох, колко много желязо. Що си щупих факлата? И ще ви покажем един трик, хора. Ще покажем и на Виктор как да имаш безкрайно неща, ама в друго видео. Да. Ама трябва да сте двама, това е гарно. По принцип, да знаете, аз се казвам по принцип Виктор. Така че си говориме с нашите си имена. В смисъл Виктор, той се казва Мариан. Да знаете само, примерно ако се наричаме с други имена. Че ни е трудно. Да, сега Терминатор БГ, Мариджан, не. Чувате ли по-известните, че се наричат с Да. си имена? Аз намерих желязо. Такова, не желязо, а лава. Бро, това пещера ли бе? Мисля, че да. Мисля, че не. Аз си Идвай, голяма, огромна е. Добре, изчакай. Иска да съберем желязо. Имаш ли такова? Ние после ще съберем. Какво е? Дърво. Дърво после? Имаш? Не, имам малко там. 20 пъти. За какво го искаш? Не, ако там намерим диаманти, ще ни трябва желязо. Чакай, аз ще ходя да го изпека. Не, после. Добре. Направо да отиваме надолу, че като гледам колко е голяма тази пещера. Не е много лавата. Ох, оплашим, бе. Леле, аз там факли. Ох, ти имаш ли? Аз до някъде виждам, следвай ме. Да, и аз виждам всъщност. Почна отново лава. Да, знаете, че аз си оправих осветлението, понеже миналия епизод нищо не се виждаше. На самия телефон си го бях намалил. Да. Намалил до 0, вие какво искате, хора? Познай какво намерих. Обсидиан. Браво. Сега нямаме такава. Нямаме диамантена. Добре, чакай, аз ще покупая тук малко да видя дали има някакви диаманти. Виж. Какво бе? Къде?
Редстоун. Браво. Аз нагоре също има. Добре, давай аз тук ще купа. Кол за торчове. Ако извикам, да знаеш, че съм намерил диаманти. Добре. Чай, че нещо. Значи да извикаш. Ох, аз направо всичко си го хабя за торчове. Грипър. Голяма работа. Колко желязо обаче там има грипър. И при мен има желязо. Ох, не. Доста желязо. Да не излезе са някаква лава. Представи си да имаш диаманти на земята и като ги изкопаеш, то отдолу лава и умираш. Да, бе. Не, на мен ми се е случвало. Да, и на мене. Даже на мене те беха отстрани диамантите. Все пак ние сме играли малко един... Не, да знаете, че отпреди това сме играли Майнкрафт, така че не сме чак толкова големи новари. Ние сме играли, аз съм играл общо взето 4-5 години. И аз там колко? 3 години някъде. Гледах нощ. Как реализва Майнкрафт. Мариане, да знаеш, че са... Какво? Трябва ни... Имаш ли желязна... Скелет? Имаш ли желязна кирка? Сега ще направя. Скелет. Сега ще го убия за тебе. Ох! Чакай, бе, аз мога го убия, стой. Идвам. Голям работа. Ти па го уби. Ти какво искаш? Желязна кирка? Да. Ти имаш ли дърво изобщо? Имам, да. Прави крафтинг тейбъл. Да, бе, също така не че прави крафтинг тейбъл. Добре, чакай малко. За да правя аз печка, че ти твърде много ще се мъчиш. Ето го. Най-после. Нищо не направи. Леле, как си го превестих, бе? Не трябваше това да направим, не трябваше да пипаме настройките. Нищо, тъмън вече ще знаем. Никога не се пипат настройките. Не, качвам се горе. Ще отминат 60 минути и до 10-ти епизод ще се мъчи да направим. Да. Трябва да си направим щитове. Ще изглеждаме готино. Трябва да ни много желя. Аз винаги като почна... Абе, къде беше изхода, бе? Не, бе, ела. Ама къде беше изхода? Ела, ей сега. Абе, виж го, бе, ела. Ти добре ли си, бе? Ей тук да. Да. И ми направи го малко по... Опа, нещо стана. За секунда ми стана черен екрана. Нещо ми лагна. Нещо със света има малък проблем. Добре, да свършваме, мисля. Да, мисля да свършваме. Да, ще продължим в следващия епизод, да знаете. И това беше. Това беше всичко от нас. Ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк, дизлайк. Ако не ви е харесал, не забравяйте да оставите един коментар под описанието. Това беше всичко от втория епизод. Очаквайте ни в третия епизод. Чао на всички! Чао!